се щупи. Тате, айде да тестваме моя часовник. Това будилника за училище ли? Да. Добре, айде. Искаш ли сама да го опаковаш? Не, ти като професионалист да го опазиш сам. А ти искаш ли този часовник да оцелее или по-скоро не? Не искам. Да не ставам да е училище. Да не оцелее. Хоп. Ето го. Мерси. О, много се надявам да се щупи. 15 септември наближава, така че дано будилника оцелява. 3, 2, 1. Стига, Чисто нов. От магазина. Часовникът си тик-так. Искам само да го покажем в колко сантиметра хартия беше опакован часовник. Искам да покажеш колко хартия е използвано. Точно 1 метър хартия. За тези, които 5 кг хартия, 25 метра хартия. Айде. Сега ще докажем на всички хейтери, които казаха, че мятаме, разбираш ли, от 2 метра, от 3 метра. Нека да видим колко метра е всъщност с тази рулетка на Вюрт. Мятаме предметите нагоре. И им добавяме около 50-60 см, да кажем, примерно. Но въпреки това, нека да видим какъв е размерът. Ето. 4,60. Така че това е над 4 метра, близо 5, като се метне нагоре. Колегата, който мята, беше изправен. Той прави някъде около 5,90 изправен, така че не знам, вие кажете.